Аз съм Мартин Карбовски. Много ми е драго да ви видя. Помагайте ни в PayPal и Revolut. Всеки път мина удобно да го казвам, но една година така мина. Може би някой не трябва да спра. Помагайте ни или ми помагайте. Ако смятате, че продукцията ни е добра, давайте, защото няма нищо. Нямаме бюджет и нямаме телевизия. А трябваше да имаме. Представете си свят, в който всичко това, което се излучва в мрежите, се излучва в една телевизия. Или в две телевизии, или в три телевизии. Но истината е, че ни създаваме продукт, който по телевизията няма да видите. И едно кратко встъпление. Аз съм любител като журналист на политическата екзотика. Всеки, който е развял знаме и е поискал властта по един и друг начин, всеки, който е направил впечатление и говори по-различно, всеки, който е заявил опозиционното си настроение и е показал, че не е крадец на дребно, защото то в началото как да познаеш кой е крадец, не? Е бил поканен от мене, бил е интервюиран, така му започнаха добре нещата, смятам, Волен Сидоров в Дарик радио тогава, поздравиха ме, че не се държа като другите журналисти. Така сме започнали с Ангел Джамбаски. Това бяха опозиционните, така по-националистическите, защото те бяха наритвани въгъла при 15-ти на години. Така е и сега. Политическата екзотика не е само цел. Бих искал тези, които не им дават достъп до излъз, до медия, тези, които имат нещо да изокат и не са доволни от системата, те да кажат. И тук малко какво? Пак трябва да се оплача. Идват, показваме ги, мисля, че се държим коректно с тях. Това е с Бойко Борисов се случило. В един момент той спира да говори с теб и не иска да го критикуваш, не иска да му задаваш въпроси и започва тени оговорки. И започва една примадонщина. И започва, ма това ли ще ме питаш, ма какво ще ме питаш. Бе, чакай бе, помниш ли като беше начинаеш политик, как идваше с страст и защитаваше една страстна идея. Какво се променя в политиците, че в момента, който като са нови, са честни, говорят, не ги е страх от въпроси. В момента, който малко нагазят във властта в това блато, те започват да поставят условия на журналиста, ме питай това. Ивелин Михайлов ми е на гости, много се радвам, че дойде така бързо да реагираш, защото ние не сме просто любители на политическата екзотика. Ние се опитваме да дадем и малко надежда на хората, че има хора, които мислят различно от онова говорене в телевизора и че може да се появи политически субект, който да не е играч с играчите, крадец кръците и фашист с фашистите. Здравей! Здравей! И сега аз чета вестник. Между другото, аз съм толкова възрастен, че чета вестник. Дори аз съм толкова възрастен, че съм издавал вестник. Дори съм работил във вестник. И вестникът сега красиво ветрено. И тук има рецепти за добър и смислен живот. Помнете, няма малка или голяма победа, злото никога не спи. Обаче тук ми има едно каре долу, се нарича във вестника. Нова организация в България ще помага на развитието на търсещите хора. Обадим се на полковника, нещо е зет, така да го кажем. Да. Полковника Ивелин и диригента Камжалов правят организация, която се казва Заедно за бъдещето за България. Първо, веднага ти критикувам, че заедно е употребено още от ДПС и преди време и от други партии. Бъдещето на България, пък колко па е щупана тази дума, няма да ти казвам. Можех да измисля за едно кафе, ще ви измисля по-хубав слоган, нали? Благодаря. По-скоро историята е бъдеще при тебе, защото ти правиш история и искаш това да продължи в бъдещето. Разбираш, някъде натам да се мисли. Но това, че се появява такъв субект, предизвиква любопитството и желанието на хората да разберат какво правите. И затова веднага така реагира. Не просто само от любопитство, а защото хората биха искали да знаят какво сте намислени. Дори да е голяма секретност, това нещо, което държи полковник, явно да е по-секретно така. Аз искам пък да знам какво сте замислили. И понеже няма да ви поканат в БНТ за сега, макар да вземете властта, ще ви поканат, пък тук няма да идвате. Разбираш как се обръща палачинката. Понеже няма да ви поканат в БНТ, ето, преди една седмица го казахте и си вече при Карбовски, нали? Хубаво е. Имаш излъз към медия. 100 000 човек, нали? Да. Минимум. За една седмица. Затова веднага те питам. Нова организация в България ще помага за развитието на търсещите хора. Аз съм много търсещ човек. Помагайте за моето развитие. Шегувам се, разбира се. Ние би трябвало да се развиваме заедно. Но това е заложено в нашата концепция. Именно да помагаме на търсещите хора, нали? Включително и на теб. И ще обясня какво имам предвид под търсещи хора. Преди това малко за язда не ми позволи пак. Да. Какво е това са together? Нямаш ли? Аз онеден написах тук резист, съпротивлявай се. И те ми скъсаха чорапите от подигравки. Няма ли българска дума? Има. Сопротива, нали? Дай да се съпротивляваме. Но по края на крещата ние работим и за младите. Те не знам, нали знаеш, но те латиницата за нищо нямат. Та together не ми отговаря даже. Шегувам се. Може би не е добре да е together. Не, но мога да го кажа. Преди години, когато създадох тази организация together,
имах идея и все още имам тя да е интернационална. Да. Или аз не съм човек, който съм затворен в границите на България. Искам в България да творим, в България да живеем, но хубавите неща да ги разпространяваме и в чужбина. Поради това направих и една друга фирма преди години, Treasure, която се занимава с качествени сувенири, които обаче Treasure е дума, която чужденеца може да разбере. Или когато искаме нещо да кажем на чужденеца, ние трябва да кажем на неговия език. И аз да обясня, затова е резист, защото не го казвам само на вас. Ако напиша съпротива, от посолството няма да ни разберат. Точно така, разбираш. Та, ето сега давам ти така минути, да не те прекъсвам, хората ме критикуват. Какво е това заедно за бъдещето на България? В момента виждам трима човека, които са минали в това студио. Може да се каже, че аз съм ви сватосал в някаква степен. Запознали сте се покрай собствените лични изяви. Камжалов, изучителен човек, страшен рейтинг, много чиста работа, така изглежда чисто. Михайлов, организиран, прави чудеса, някакви стори, някакви камери там. Нали? Това е, да. Така се говори. Полковника, също рейтинг. Говори по един начин, по който аз вече не мога да го пусна в YouTube. Той вече вика Народен съд, това, нова, малко това. А нали трябва да сме за мирно решение на проблемите. Точно, нали? Така че ако някой се сърди, защо Марков полковника е в Patreon, има 2 часа там и аз пускам само парчета, защото не мога да пусна цялото. Цялото е съпротивлявайте се. И аз казвам съпротивлявайте се, ама тук малко се разминаваме с полковника. Нали? Сега разбира се, публиката хареса полковника, защото той е по-смел. Та, вие тримата, какво ще правите? Имаш минутите. Така, преди време, когато започнах да правя малко по-голям бизнес, всички хора ми задаваха един въпрос и той беше как ще се оправиш с мафията. И аз не ги разбирах. Нали, истината е, че човек, когато не се е занимавал с нещо подобно, той не се е изблъсквал с институции, с неща, които по някакъв начин го репресират. И тогава не знаех защо ми задават този въпрос. Колкото повече напредвах напред, толкова повече видях как всъщност, когато градиш нещо, първо, че имаш голяма съпротива от държавата, но в съвременното време има едно нещо, което мен лично ме подтикна към тази стъпка, може би и полковника и маестрото по същия начин. В един момент има опасност държавата да не съществува. И това малко хора го разбират. Защо го казвам, че малко хора го разбират? Защото сме свидетели на това какво се случва в Украйна. Или... Това, което стана в Украйна, ние няма да обсъждаме конфликта от страна на Русия или от страна на Съединените щати, кой е крив, кой е прав. Въпросът е, че една територия и един народ бяха смазани, унищожени, безкрайно много жертви. Те само минните полета не могат да се оправят следващите 70 години. Да не говорим как се възстановят и как тази държава ще тръгне отново. И сега си помисли, някой е направил нещо невероятно в Украйна. Примерно той е направил нещо равно на дворците в Версай. Или пък е направил се едно град като в Дубай. Киев, да не е Киев, да се кръсти Дубай. Да. Удрят му бомби, разрушават го и човека целият му живот заминава е така в нищото. Това е време, в което ние сме заплашени от същото нещо, което се случва в Украйна. И ние го виждаме всеки ден с действията на настъпателните, които се правят от нашите политици. С разделението. Които са, как да кажа, един човек би трябвало да има някаква срама, нали, хорска срама при нас. Така по някакъв начин, лекичко, нали, не е нужно да е светец, но лека срама да има. А тук ние виждаме една наглост, една арогантност, в която казват, вижте какво, България отива в посоката, в която отива, защото така ги избраха на изборите. Нали? Да. Народа каза. И ние наистина нищо не може да кажем в този момент. Единственото, което може да направим, е нещо да променим. Как? И също така се замислих, понеже до сега има много грешки. Защо аз да бъда различни или защо ние да бъдем различните, ако ние повтаряме грешките, които правят предните хора? Това нещо, което го каза преди малко ти, е много правилно, че един човек, преди да стане политик, е човек, който е разговорлив, той е такъв комбинативен, готов е да свърши много неща. Няма какво да крие. Точно така. След като стане политик обаче, има един филм Властелина на пръстените. Има. Който носи пръстена, малко по малко властта и пръстена го обзема. И тогава той става като Смигъл или като този лошия магиосник, който беше, който преди това беше носител на светлината, после става носител на мрака. Или това не е заложено в него. Той става такъв. Или всяка организация, в която имаме един владетел, е възможно в един момент човека да се помисли за Бог. Човешки ум не може да понесе той да бъде Бог. Нали, той затова Бог не е човек. Ние сме богоподобни, но сме богове. И това, което тогава ни хрумна, какво можем да направим в тази
посока не лидерска организация. Като казваме не лидерска организация, първо, когато се върнем в историята, това, което може да видим, как е възникнала Дунавска България. Ще кажем Дунавска България, защото има много българи. Нали? Ние сме народ, който може да прави държави. В Дунавска България възниква по начин, в който най-заслужилия заема властта. Как? Отдолу има съвет на боилите, които го избират, и той става ръководител на страната. Ако в един момент обаче той е недостоен, те веднага го махат, слагат друг. Не е задължително да е от неговия род. Слагат някой, който да поведе страната в посока на просперитет. И по какво го разбира това нещо? По резултатите. Какви са резултатите в България последните 35 години? Едни и същи. Ние ги виждаме катастрофални. Изчезваме като население, оглупяват хората, никаква иновативност, никакво развитие в никаква посока. И това са резултатите от модела, който е до момента. Ако има една организация, която да заеми мястото, да кажем, на американското посолство. В момента, ето, ти каза, сложил си резистент, да, за да може и посолство да го прочете. Да. И се замислих. Всички знаем, че Байдън в момента, нали, виждаме го, той не е много наред със здравето. Той има старческа деменция. Не е Байдън този, който взема решения. Да. Зад него винаги има хора. Или в Съединените щати има хора, които управляват страната по начин, която да е добра за Съединените щати. И ние не може да ги виним, защо те правят такива действия в България. Виждаме, в Русия в момента има някои, които управляват страната в интерес на Русия. Нали? Не ги интересуват други. В Китай е по същия начин. Но ние в България нямаме такива хора. Може би самия преход, както стана, на много хора им дадоха куфарчетата. Аз съвсем скоро разбрах за една договорка, която преди не съм я знал. Може би съм наивен. Но всъщност договорката между Съединените щати и СССР тогава е била да се премахне СССР и комунистическия строй, а богатствата да се дадат на хора близки от комунистическата власт. Нали? Където казват в България, парите ги даваха с куфарчетата, доцент Вацев казва, че в Русия са ги давали с влаковете. Това оформи една олигархична власт, която обаче не си е заслужила парите, тя не се е борила за тях. Тя не е обичала народа. Тя веднъж го е продала този народ. Дали майката и баща му са го продали на човека, който сега е наследник, но ние виждаме една приемственост и в управленските модели. Сегашният кмет на София, той е от потекло на стари комунисти, които преди това са управлявали. Или този човек, той наследява едни модели, в които ние го виждаме. Той създава една фирма Телерик, продава я. Нали, в капитализма това е нещо нормално, обаче помисли си, ако някой иска да продаде държавата. И тогава никакви сме, ние сме търгуваните роби вътре в държавата. Или работниците, които, нали, в държавата, когато се оптимизира, се прави съкращение. Една част от хората ги няма. Или ние малко отиваме в един такъв ред, нали, в една така държавност, в едно ново устройство, което хората, които до момента са много богати в България, говорим за много богатите хора, те са хора, които нямат български елемент. Ще дам пример с един посланник български. Говорихме на откриването на един паметник в чужда държава, бяхме направили на български владетел. И той каза така: вие българите. И аз го попитах: а ти не се ли смяташ за българин? Той каза: не, аз съм дипломат, от семейство на дипломати, роден съм в чужбина, аз съм от световния елит. Нали? Или този човек се поставя в една различна позиция. Кой е този човек? Не, ако искаш, кажи. Да. Няма. Марин Райков, който е сега посланник Париж. Български в не, в Лондон, мисля. Лондон, да. Беше в Италия. Тогава поставихме. Да. Това е лек сблъсък си имал с него явно. Ти не, няма ли сме сблъсък? Аз отидох и този паметник го изработихме. Винаги съм искал едно нещо. Да покажа на хората, че можем. Да. За 5 месеца от нула ние изработихме и поставихме паметник. Разговорът е важен. Разговорът е важен. Знам, че искаш да се похвалиш, но разговорът. Той ти му кажеш, а ти какъв си? Той да, каза, защото световен, той ми каза, вие българите. Да. И той ми каза, и той вие каза ли световен елит съм аз? И той каза, аз съм различен, аз съм интернационален, аз съм от управляващите, да. Нали, контекста на разговора е това. Ние сме от управляващите. Това е голяма беда, когато ти казва така човек. Второто нещо, когато исках да правя исторически парк, аз съм разказвал историята, ходих при много богати българи. И това, което видях, нали, защото в разговор с хората ги виждаш, ако ги гледаш някъде по телевизията, в YouTube, ако четеш тяхни изказвания. Те са редактирани и са такива, каквито иска да ги покаже журналиста или пиара там. Тук не са, но да. Не, казваме, че ние го знаем, че го има това нещо. Изграждане на образ. И
това нещо, което видях, че тези хора по никакъв начин не ги интересува България. По никакъв начин. Значи, не можем да разчитаме на дипломатите, защото те са наследници на продажници, които за тях единствено ги интересува как да изтъргуват фирма България ООД. Не вкарвай дипломатите, те са най-малки проблем. Политиците така, не може да вяра. Да, нали на политиците, дипломати, да. Политици, това казваме. Да. На второ място имаме свръхбогати, които би трябвало да са ръководители. Да. Но тези хора по същия начин те искат къща в Дубай, апартамент в Дубай или искат къща в Барселона, да. Искат в Париж някъде да са. Нали? Защото аз съм говорил с такива хора, които са от хайлайфа и там примерно жената казва, виж какво, аз преди съм била куртизанка в Париж, живяла съм в Венеция или това са тяхните виждания, те са недостойни да са българи, те са били някъде в чужбина. Не, ние сме недостойни за тях. Точно така. Да. Както и да го погледнем, или тези хора не можем да разчитаме, че с тях може да има някакво управление, което е задобруването на народа. И тогава това, което виждам, че остава, е малкия и средния бизнес. Защото малкия и средния бизнес изцяло зависят от хората. Те пазаруват от тях, те дават услуги. На малкия и средния бизнес много им пука България дали ще има, как са българите. Защото тези хора, те си изкарват прехраната и всичко от тук. И всичко им е тук. Единственото, което трябва да направим, трябва по някакъв начин да намерим хора от тези среди, с които заедно да се кооперираме, то винаги се тръгва от някъде. Някой път се тръгва от един човек, друг път трима. Но въпросът е да се кооперират повече хора, които да отделим средства и от нас. Без лидер ли? То винаги ще има лидер. Или когато се съберат хората, има някой, който казва, аз искам да водя. Аз в момента не искам да водя. Ще кажа защо. Аз съм човек, който работя. Аз съм все едно посредника между обикновения човек и власт имащите. В моя бранш, да кажем, или в моята позиция, в казармата, сигурно щях да съм старши лейтенант. Mm-hmm. Старши лейтенант никой не иска. Всички искат да са генерали. Поради тази причина, ако аз напусна моята позиция на старши лейтенант, командите отгоре няма да стигнат додолу. Mm-hmm. Затова аз не искам да съм управляващ. Аз искам обаче да съм говорил с човека, който избираш? Да. Той да е поел ангажимент, да видя, че наистина има предпоставки. И сега, дали ще сгрешим? Разбира се. Значи, аз работя от много години с хора. Винаги имаме грешка, но тази грешка, когато подбереш хората, когато са в една правилна среда и с правилните предпоставки, тя е сведена до много по-малък процент и не може да прекатури машината. Докато в момента виждаме, нали, как се случва, едни хора казват едно преди изборите и после правят нещо съвсем различно с някакво абсурдно оправдание, което... Директно лъжат. Да. Не знам дали ти стигат тия минути, аз нали, търся сега за какво се захвана. Но започвам от това, което не разбирам. Смятам, че доста общо не ми казваш какво всъщност правите. Вие казвате нова, добре, не лидерска мрежова организация. Ще кажа, те са ми симпатични. И полковника, и Велина, Жалов, нали, като музикант, колко мога да ти е несимпатичен. Нали. Но и това е кредит на доверие. Вие го имате в момента. Обаче трябва да обясните не на мене, на тия хора тук в камерата, какво е нова ясно. Не лидерска мрежова организация. Какво е това? Ами, когато е не лидерска, тази организация не се крепи на лидера, на Бога Слънце, а на идеята. Да кажем, ние имаме Българска православна църква. Българската православна църква не се върти около никой патриарх, не се върти и около никой митрополит или който и да е някакъв висш духовен сановник. Тя се крепи на идеята. Mm-hmm. Или ние имаме православно християнство. И Българската православна църква съществува на тази база. Преди имахме идея по времето на комунизма, която беше за хората. Сега, как се изпълнява идеята, няма да говорим за изпълнението. Но тази идея малко или много вкарваше в една посока. Санаториума да се правят болници, по-добро образование. Предприятие, економика. Точно така, ли? Да. Или тази организация... Куцо беше, но имаше организация. Точно така. Да. Има един автор, той е английски икономист най-велики и каза така, един от най-великите от тяхните, че каза, комунизма има идея, но има лоша организация. Да. Капитализма има перфектна организация, но нулева идея. Mm-hmm. Или това, което ние искаме да направим, да ги обединим идеята с организацията. Mm-hmm.
Много хора в момента сумтят, както мен. Давай, винаги изглежда трудно или винаги нещо преди да се е случило, то е невъзможно. Давам пример. Исторически парк беше невъзможен преди да го направя, но стана. И то като казвам да го направя, бях ръководителя. С мен са много хора. Тук имаш браво. Ама това става дума за камъни, инвестиция и бетон и идея. Идеята посветена на историята. Не омалуважавам, наш камъница не е важен днес като нещо в тази история. Но партия ли е това? Не. Какво ви различава от партията? Така, тази организация може да работи с три партии. Кои? Примерно, три партии, които отговарят на условията. Условията са да работят в полза на хората. Кои? Предварително. Коя? Да кажем, първото нещо, което трябва да направим. Ние наистина трябва да подобрим образованието. Ще кажа едно нещо. Сега говориш като политик вече, а не си партия. Не, не сме партия. А каза, че работиш с други три партии. Това е идея. Не, че ще работим. Може и с пет да работим. Може и с една. Да. Или самото сдружение. Стига партиите да работят по тия цели, които поставят. По тези цели, които се поставят. Еми добре, това е само хипотетично. Това в този момент не е оперативно. Как точно ще работите? Като партия има своя си структура, те избират свои си хора. Вие сте някакви други трима, които или сте партия. Не трима. И в един момент, или... в един момент може да станем десетима, двайсетина, трийсетина. Ще дам един пример. Значи, помисли си, че има една организация, примерно, която има, да кажем, ние сме 100 бизнесмена. Да го кажем така, 100 предприемача. Mm-hmm. От тези 100 предприемача всеки един вкарва в бюджета на организацията толкова, колкото му е по неговите способности. Да кажем, аз казвам, в тази организация мога да захраня 100 хиляди. Другия казва, аз мога да захраня 5 хиляди. Другия казва, мога да захраня 1 милион. Това нещо го захранваме. Оттам ние започваме да правим това, което прави примерно Америка за България. Какво прави Америка за България? Сега разбрах. Идеята е супер. Да. Америка за България избира свои протежета и прожектира чрез тях, чрез тия протежета, прожектира своя политика и свои идеи. Да. Идеите на Америка за България. Идеите на Америка за България са прожектирани през българчета. Точно така. Да. И не само чрез българчета, чрез университети. Аз имам много преподаватели, преподаватели, които познавам, са получили 5 или 10 хиляди лева финансиране от фондацията, изпратени са един път в чужбина за нещо и тези хора са крайни защитници, добри хора са, но от никъде другаде не са получили някаква помощ. Наблюдавал съм го. Това е нещо като гостуване в този университет, разменни начала, по програма малко, бе няколко месеца отиваш там в щати. Връщат се завършени либерали. Някакси. Аз също съм бил в щатите, явно тръгнах си преди 6-ти месец, нали, примерно, и не стигнаха до мене, но аз самия съм роден либерал без помощта на американците. Само може би с американската култура и с идеята за правата на човека. Не, аз съм либерал сам по себе си. Но ето тук е въпросът за вас. Вие ще бъдете уравновесителите на тази стана Америка за България, която прокарва демократска американска концепция в България, която абсолютно ние нямаме интерес от нея, като българчета и като племе. Точно така. И вие ще се опитате да уравновесите това влияние ли? Точно така. Да. В момента ние наблюдаваме не само в България, в целия свят, начина по който се управляват държавите. И сега, ние не можем да обвиним защо Америка управлява държавите по този начин. Не ги обвиняваме. Да, тя е намерила и тя го прави в свой интерес. Въпрос е, кой защитава българския интерес? Кой? За момента държавата не го защитава. Не. Службите не го защитават. Ние виждаме, те са осветявани навсякъде, мачкани. Ако каже някой човек, че е агент, те направо могат да го убият с камъни на улицата. Съда и прокуратурата не я защитават, което означава, би трябвало бизнеса да го защитава. Обаче едрия бизнес, той е срасна този апарат. И тук ние трябва да направим организация. Защо трябва да е организация? Само че имаме един жесток проблем. Нали? Както аз винаги казвам, трябва организация и каса. Това са принципите на Левски. Така. Разбира се, у нас се говори за колко е велик организатор Левски, но не се говори как се финансира цялото това нещо. Да. Зад Америка за България седи касата на една огромна държава. Тя печата непрекъснато пари върху памук. Нали, разбираш? Да. А зад вас нямате държава. Смисъл, вие самите ли? Америка за България е само кранчето на чешмата. Разбираш? А водата идва от мрежово, некъде от... Америка за България присъства в фондация Америка, може да е за България, за Русия, за Германия. Да. Казваме Америка за България, за да уточним организацията. Условно, спекулираме. Но да. Тя присъства примерно в 200 държави. Да. Или в 150. Е? Зависимост от големината на държавата и кранчето.
Така. Също така, те имат един голям недостатък, че когато чужди пари се разпространяват по този начин, имат много слаба ефективност. Но това са много малко пари, нали знаеш, че нас не купуват за паници лещи. Това искам да кажа. Слабо ефективни, малко и те нямат това, което ние имаме. Ние се борим за нашата си държава. За нещото, което за нас е важно. Познаваме хората, познаваме менталитета и можем с много по-малко средства да се справим, отколкото се справя Америка за България. И да започнем да създаваме контрапункт. Аз сега вече започвате да ми ставате още по-симпатични, защото, мисля, тия ще правят партия, тия сега ще искат да изкочат тримата за евродепутати и вече си викам, ето, уредиха се, нали, какво правим? Вие сте достатъчно силни хора и известни, за да влезете в Европарламента, където може да свършите доста работа, евентуално. Но това е по-тежката задача, да съберете хора, средства и да почнете побутвате някои идеи по-напред. България за България. Разбираш ли? Не ви давам предложение за име, но това е идеологията. Идеално е, нали? Идеално е, точно така. Да, шом ще противопоставим на това. Защото, тук ще го кажа, без да си мислите, че много ми е симпатичен Ивелин Михайлов. Вие не разбирате с какъв ресурс се сблъсква човека, който не иска да работи това, което предлага Америка за България. Аз получавам бюлетините на Америка за България, аз не искам да участвам в техните начинания. Защото те първо не са икономически, второ те са страшно идеологически, за мен те са неомарксистски, за мен те са разединителни, етнически, нали, да поздравим циганите, после кога поздравяме точно българите. Това е пак някакво такова разделение. Циганите не са ли българи, българите много често са цигани, трябва да го кажа, макар че издразна много хора. ЛГБТ обществата, които от права минаха към дами властта, освен това цялата култура, топлоцентрала в София, всички правят само такива проекти вече. И там, ако не си гей, не можеш да обядваш, нали, вече в тази държава, в тази среда. Нали? И затова аз си мислих, че наистина трябваше да излезе нещо такова. Не знам дали ще успеете, защото колкото и да е малко кранчето Америка за България, това е доста дебела струята там, защото трябва да покрие всички аспекти, цялото ветрило на американските интереси. Нали? Най-вече идеология на демократите. Те не са американски интереси. Трябва да го кажем много внимателно това. Защото в България се наложиха интересите на демократичната партия от щатите, а те са либерални, антиевропейски според мен и най-вече антинационални. И ние продължаваме да имаме много общо с така, те ги наричат кръварите, ни обидно. Нали? Напротив, ние имаме много общо с идеята за консервативното, републиканското и въобще американското. Но извинявай за това, но просто трябва да стане ясно на хората, че не може да се мрази просто Америка, защото демократите последните години... И американците. Не може да ги мразите. Трябва да мразите дълбоката държава и това демократското, което много неприятно избоя и тук намери предателите, които за парица леща се продадоха. Просто за идеология, така за поминък. Нали? Некои дори станаха гелове за поминък. Та много е готино това. Обаче... Как се намерихте? Тук сега ще кажа някой, ченгетата ви организират. Руснаците ви организират. Съпротивата откъде ви де? Значи има някои неща, които както и да се обяснят, винаги ще има човек, който да търси в него. Да. Как сме се намерили във времето? Аз се познавам с майстрото от преди 3 години. И пак тогава се видяхме по идея родолюбива. Говорихме с него, имахме концепции и той с времето някои неща е видял, че тези, които аз ги говорех, че стъпка по стъпка определени неща трябва да се направят. Други неща аз съм видял, че от това, което той ми е казал тогава като идеи, има възможност как да се случат по същия начин и с полковника. Или тези, когато ние водим разговори, които са били идеологически разговори, те не са били тогава с някаква цел, всеки един човек си казва нещо и живота после го обрулва и му показва, че някъде има нещо, което стои малко по по-различен начин. И ви свързва в крайна краища. Точно така. И другото нещо, което е, в един момент ние трябва да разсечем този възел на съпротивата в България, в който всеки дърпа чергата към себе си. Всеки казва, или ще съм аз, или няма да са другите. И в крайна сметка, хората, които сме недоволни от сегашната ситуация, сме болшинство, това го видяхме на 3 март.
толкова много хора да излязат, да направят такива преходи, да. Някои на шипка да вървят 30 км, 15 нагоре, 15 да. Надолу. И това говорим за стотици хиляди хора, нали, в цялата страна. Милион може би са в цялата страна. А колко са отказали, защото това все пак наистина са 9 км минимум там по стръмното и 15 по-малко стръмното. И тук трябва да кажа, че аз не вярвам в теорията на конспирацията, но наистина много хора са спрени и оставени да ходят пеша. При положение, че може да се организират, нямаше сняг. Можеха да организират горе няколко пъти. Автобуси можеше да направи. По поляните, да, точно можеше така. Много да се направи. Каза само, че хората бяха прави, че казаха, не ни допуснаха всички. Да. Това е самата истина. Когато човек иска да организира нещо, той намира начин. Можеха да спрат хората с автобуси нагоре-надолу да се изкарат и всичко да бъде по различен начин. Но въпреки всичко, хората показаха, че те не искат по този начин да бъдат мачкани. Те искат нещо различно за България. И нали, това е много лошо, когато някой обвинява народа за грешките на управляващите. Значи, ако ние с тебе се смятаме за интелигенция, примерно един може да е по-голям, другия по-малка, няма значение. Но ако се смятаме за интелигенция, ние сме водачите, ние сме ръководителите. Аз мога да ръководя 10 човека, ти мога да ръководиш 100, другия 1000. Или тези хора слушат нас. Ние трябва да търсим други подобни, с които да се организираме, за да направим някаква промяна. Народа сам няма какво да направи. Да, той ще отиде, ще свали власт имащите. И какво? После не знаем какво прави. Това е така, да. Добре, аз сега като избягахме от Мръсната дума партия, влизаме ли в Мръсната дума фондация? Ами, сега, да кажем, аз имам една фондация, първо да го обясня. Да, тази фондация съм е направил с една единствена цел. Понеже фондацията е нещо, което винаги може да бъде аудитирано. Или да? Преди години реших да правя някои благотворителни каузи и примерно, когато имах рожден ден, хората искат да ми подаряват нещо, някой път ми подаряват нещо за няколко хиляди лева. Аз не искам да ми го подаряват, защото имам всичко. Искам тези пари да отидат за някаква кауза. Да? И казах, вижте какво. Понеже не искам, нали, тези пари да ми ги давате на мен, защото все едно казвам, подари ми за рождения ден пари, малко гадно изглежда. Да. Дайте в тази фондация, ще ги сложим и после ще ви покажа какво сме направили с тях, с отчет. И тогава много точно се виждат парите къде отиват. Някой казва, искам да проверя, нали. Ела, провери, ето всичко, да, ти е спокойно. Да. Поради тази виждате. Причина, възможно е и да е фондация, възможно е. Възможно е и да е друго сдружение. Но е възможно и да е фондация. Защо? Понеже тя няма да има търговска цел. Да, ама законово тя трябва да е фондация. За да има дейност, тя трябва да се нарича по някакъв начин и да мине през документите на самата държава. Да. И фондацията, примерно, която аз я имам, нали, като казвам аз я имам, пак фондацията е не лидерска. Ние в нашата фондация имаме различни хора. Там ги делим на два типа: доброволци и активисти. Аз като доброволец, аз съм активист по-скоро, по-ангажиран. Има други, които са доброволци, които не са толкова ангажирани. Но всеки един има право нещо, когато го инициира, другите да му съдействат и заедно да го направят. Да е такъв канал, в който да случат нещата. Структура ще има явно. Измислили сте структурата? Има структура, да. Не лидерска ли ще остане? Или ще ги смеяте, както, например, на Ичурго Буила, нали, принцип? Да, винаги, когато има някой, който в момента е готов да се ангажира, готов е на 100% да поеми отговорността, но и е доказал, или за да може един човек да стане ръководител, е хубаво малко да се е доказал в малки битки, където има една такава мъдрост: мъжа се познава в битка. Когато влезе в битка, тогава го виждаш от кого е направен. Малките битки са малки неща, които трябва да се направят. Вижда се един човек дали се скатава, защото винаги го знаем в организациите, има такива, които гледат да се намажат някъде. Има други, които гледат да свършат работа. За това са по-малки структури, трябва да се правят. Не мога да се точно така, да. Аз след това виж как ми падна въпроса, като правите партия, променяте ли нещо? Виж, вие не правите партия. Ние не правим партия. Като правите фондация, но тук вече въпроса увисва. Хората с средства и организация биха могли да променят много неща. Биха могли да повлияят и на министерства. НПО-тата са много дълбоко проникнали в Министерството на образованието, примерно, давам за пример. Ако може така да почнете да ги поизбутате малко тия западните НПО-та под влияние, където е ясно откъде са платени. Примерно, това ми кажеш, образование се занимава. Ще кажа защо по-лесно ще ги избутаме. Защото... Не забравя, че е въпрос на власт и въпрос на оня отгоре, който ги... Един човек, когато създава кадър и после му даде възможност за реализация, много по-лесно тези кадри ще изберат българската организация. Защо? Ние говорим за българския бизнес. От години българския бизнес се оплаква, че няма кадри. Защото кадрите не се подготвят за българския бизнес, те се подготвят за американска служба, нали? А американската служба не е свързана с работа и затова в България куцат нещата. Няма хора, които да работят. Нали, където казват,
началници много, роби няма, нали, кой да отиде да свърши работа. Индианец се казва. Индианец, много лош, да. Малко индианец, да. И да. И това нещо, което ние искаме да направим, е да подготвяме хора за стратегическите отрасли в България. В смисъл? Еми, до сега ние имаме нулева стратегия. Кажи ми един отрасъл в България. Това се прави по вузовете. Как ще подготвяте вие инженери, примерно? Така, когато се даде работа на хората, когато започнеш да работиш с вуза, когато дадеш на самите преподаватели възможност да отидат на специализация, някои неща да направят, тогава се дигне качеството на образованието. Аз приветствам това нещо. Вместо Америка за България, да бъде България за България. Не ни трябват... обичам геове, но ще го кажа. Не ни трябват още и още геове, които да влизат във властта, а ни трябват още инженери, за още мостови, за още болници, за още по-добра архитектура и инфраструктура. Не ни така? Точно така. И аз не се усетя коя външна организация, коя чужда фондация ще подпомогне създаването на качествени инженери. Помниш ли по времето на комунизма как много държаха да има инженери? И МЕИ беше най-големия вуз. Жени, мъже, там ходиха и правихме неща като Витиня и като блоковете в бетонната част, примерно в АЕЦ Козлодуй. Това помним, нали? Сега ние не правим такива кадри. Ако успеете, вие това между е много дългосрочен проект. Не го виждам как ще бъдете след 3 години, къде ще бъдете. Идеята ви е добра. Ако сте и достатъчно богати, не знам, не съм сигурен, зад вас не седи американската икономика. Не седи американският данъкоплатец. Ти можеш да правиш чудеса с тия камъни там във Ветрино. Прощай пак, че свалям нивото, да, нали, на това, което правиш, но това е, което си замислил, е 20 пъти, 30, 100 пъти по-голямо. Само да кажа, ние не правим неща само с камъни. Добре, да. Не казвам, имаме примерно развоен център на лаборатория за натурално производство на плодове и зеленчуци. Тази лаборатория, която за натурално производство на плодове и зеленчуци, се развива от едно момче, което е много по-напред от всички... Човек, да, виждам. Да. Извинявам, че те прекъсвам. Също го имаме в животновътството. Имате земеделие и правите развоен център за развитие на зеленчуците. Обаче... Чакай да ти кажа. Да. Това е работа на държавата. ИЗР, Институт за защита на растенията, не е твоя работа и не е ти работа да правиш развоен център, а това е работа да се прави с финансиране от институти научни и те се финансират от държавата. Ти сериозно ли искаш да дублираш държавата? И зере вече не съществува. Да, това, което трябва да направим, след като нещо не работи, ние трябва да намерим начин да си го направим и в последствието, ако държавният ресурс се насочи в тази посока допълнително, вместо в момента фондацията ги насочва в съвсем различна посока. Само ще обясня нещо, за да разбереш как е организиран западния свят. Да. Преди време ние правихме микропроцесори. Ние правихме компакт дискове. Так за социализма. Да. Да, ние правихме компютри. Е. И ние всичко това нещо го имахме. Развоен център за микропроцесори, да, машини, които да направим за микропроцесори и крайния продукт. Или ние имаме един затворен цикъл. В момента в света машините за микропроцесорите се правят в Холандия и в Щатите. Що Холандия? Що тя е притурка на Великобритания. Нали? Великобритания и Щатите са едно. Да. Развойната дейност е само в Съединените щати, производството е в Тайван. Какво се случва? Една държава могат да отидат, да й дадат едни машини, да я накарат само да има роби, наистина роби, които да работят, но никога няма да й дадат достъпа до развойния център и до начина ноу-хау за правене на машини. Да. Това поробва хората. Ние го виждаме с армията, с организирането на икономиката, навсякъде. Ние ставаме роби, защото на нас никой не ни дава възможност да се направим кръгова икономика, в която ние да можем в един момент да произведем кадъра, да направим изобретението, да си го произведем даденото нещо и да продадем крайния продукт. Това нещо е във всяка сфера в България. Обаче, ние все още имаме кадри от миналото, които знаят кръгова, могат да затворят целият процес. И ако ние сега изтървем все още кадрите, които имаме, mm-hmm, ти си много прав, че става много дългосрочен процеса. Mm-hmm. Но проект, сегашните кадри, това, което може да се случи, също много хора могат да се върнат в България, а аз виждам с нещата, които правим, много хора се връщат в България. Защо? Те вече в чужбина са осъзнали, че там американската мечта им е само продадена като идея, но не е възможна като реализация на място за българите. Може би за другите народности, но за нас не е възможно. И когато започнем, примерно,
нещо, което е много важно за земеделието. В момента така се прави земеделието, да може американската компания да ти яде семената, тя да ти яде торовете и ти вече да си вземеш продукцията. Ако, или те изкупуват и те правят крайния продукт. Mm-hmm. Ако ти откажеш да се подчиниш, те няма да ти ядат семена. Ти не можеш да вземеш семена. Това беше в Текизасето. Да. Сега обаче, семената, ако ние си държим семената, ако ние си държим производствения процес, и само си помисли едно нещо, в целият този свят на изкуствени продукти хранителни, ако България стане центъра на качествените хранителни продукти, колко богати хора в света биха си ги купували? Богати хора, говорим. Тук може да се спори. Тези екопродуктите са по-екстензивни начин на производство, по-малко добив е. Да. И са само за богатите. Богатите не ядат сьомга, която е отгледана в норвежките развъдници, а хваната в океана или морето. Дивата, да. Значи, знаете ли какво се случва? Леко започва да ми се охлажда ентусиазма. Вие сте поредните състоятелни хора, които искат да заместят държавата, вместо да ремонтират държавата. Значи, ти ако смятате, че този автобус не върви, ти си достатъчно богат, за да си купиш твой автобус, модерен, да си го организираш, да си обучиш шофьор, да си обучиш дори годишен преглед да си правиш сам, разбираш, да си обучиш сервиз. Метафората е тъпа, но разбираш ме какво искам да кажа. Не трябваше да ремонтираме държавната устройство, а не да правим паралелен социален инженеринг, което е задължение категорично на държавата. Да ремонтира с кой? Примерно ето аз ти вземаме властта в момента. Приемаме, че аз съм президент и министър-председател. Ти ще създаваш хора, защото тук се казва професионално развитие на хора в различни области. Нали, трябва да има подготвени хора. Ти това, сам каза, това, че това няма. Това беше работа пак на държавата, вузове. Да, но когато не е изпълнена, за да... Нали си виждал такава машина за вода, в която наливаш вода, тя е вакуумна. Да. Виждал ли си? Да. Първо трябва да налиеш водата, да почнеш да помпиш и тогава почва да излиза водата. Значи ние трябва да налием водата. Да, ама това беше работа на държавата, цялата тази структура. Така е. И какво? Имаме два варианта. Приемаме го, казваме ние сме жертви, нищо не може да направим. Или създаваме, наливаме водата и тя тръгва. Но оптимизма ми е чуш на мене, да знаеш. Виждал си мене как... Защото звучи така лесно. На маса е лесно. Нали? На тая маса. И на практика сме го показали в микромащаб, че работи. Да. В макромащаб обаче това трябва да е занимание с държавата. Според мен е по-лесно беше да принудите държавата заедно да се прави това. Първо да изгоните чуждото тяло в държавата, защото държавата е като зомбирана тя. Паралелно. Трябва да ги правим паралелно нещата. Вие раздавате професионално развитие на хора в различна област. Аз казвам, че обучавате един шофьор. Той отива, обаче той трябва да вземе книжка пак от държавата. Вие книжка не мога да дадете. Вие мога да обучите да кара супер добре. Как ми го обясняваш това? Така, първата цел, която е в момента, е по някакъв начин трябва да има европредставител. В Европарламента, български европредставител, нали евродепутат, който да направи така, че да войната от България, бойно поле България, да я пренесем на бойно поле Брюксел. И сега ще обясня как. Добре. В Европа хората, управляващите, така са си изградили за тях нещо, което да им е приятно. Направили са си места, в които да живеят и са създали хора като европейците, да кажем като французите, като германците, като италианците, като какво британците. Това са такива културни послушни хорица, на които им казваш има закон и там наистина има закон. Да. Там полицията работи, всичко. Тук в периферията обаче не е така. Да. И те вземат от много места в света. Те вземат от Африка, вземат от Източна Европа, вземат от арабския. Хора вземат. Те вземат ресурс. Ресурс, да. Как вземат ресурса? По един много определен начин. Колониално го взимат. Имаме да. Престъпници, които са на управление в България. Примерно има такъв случай с Чили, в което демократично избран президент се сваля автоматично и демократично избраният президент се заменя с военно управление и така, това е демокрацията. Он беше комунист. Не трябва да е той на власт. Не само Чили, но Чили е много силно. Пиночет. Точно така. Така е? И в момента в България какво се случва? Ние имаме едни управляващи. За всеки управляващ има мафиотска структура. Mm-hmm. Примерно, преди време аз се чудих кой е убил Алексей Петров. Yeah, ми кажи, сега подземе, това не, ми кажи. И мисля, понеже винаги търся взаимовръзките. Yeah. Нещото, което съм видял от
естествения живот, нали? Живота, който е всеки ден се сблъскал на улицата, там, където няма закон. Mm-hmm. Когато се обадя на полицията и каже, имам проблем, те ми казват, прибери се в вас и чакай до утре. Okay. Така, нали, това е проблема, един човек да не тръгне нагоре. Той остава в това ниво, кри се вкъщи. Разбирам те много добре. Така. Да. И в този свят винаги идват притепени хора и казват, ние може да сме ти гръб. Mm-hmm. Искаме от тебе да вземем нещо. И предполагаме, че до сега управляващите фракции, ГЕРБ, ДПС, имат някакъв гръб, имат така организирани структури, гърбови, да ги кажем. Mm-hmm. ПП-тата и ДБ-тата, обаче, понеже те са изкуствена партия, нямат такива. Те нямат гръб. И ползват гръба на дебелите. На Алексей Петров. Така ли? Може би. Така. Нали? Предполагам. Добре. И кой го уби? Еми, който не искате да имат гръб. Или по някакъв начин да изравни баланса. Но това, което е важно, че Американското посолство знае всичко, което се случва в България. Абсолютно всичко. И това нещо става с съгласието на Американското посолство, на европейските посолства. Така. Но ние, виж с тебе, двамата правим клип. Слагаме резистанс, Together, и никой няма да го интересува. Ако умрем, ние с теб ще сме като палестинските деца. Да. Могат да ни прекръстят и да по една сълза да отровят и другия ден се едно ние няма. Нали? Ми едно да. Е прав, да. Сега обаче си помисли, имаме евродепутат. Ще имате ли? Трябва да имаме, да. Трябва да намерим с съмишленици, които той да поеме строг ангажимент. Какъв е строгият ангажимент? Да отиде и престъпленията, които се извършват в България, са събрани доказателства, ако прокуратурата и съда тук не работят, а ние знаем, че не работят в момента. И на кювеш ще идат. Това нещо не в Европейския парламент. Защо така се случва в България? Те бяха там. И Геше беше там, и други хора говориха там. А какво казаха? Еми, нищо не се случи. Просто. Не, какво казаха? Е, казали се неща, които останаха зад една врата. Елена Йончева не ми каза какво се казали вътре. А къде говори? В Европарламента, човек. Някаква комисия беше, забравих как се казва. Той може да излезе и да го каже насякъде. Може да го каже по всяко време, както в нашия парламент. Ще дам един пример. Костадинов, виждаш, че откакто е в българския парламент, много повече го излъчват медиите и не могат да го заглушат. Защото там има постоянно присъствие на медиите. Да. Или, ако ние имаме един евродепутат, ние можем да пренесем войната там и да им нарушим мира. Защо? Защото тяхните хора ще видят, че в Европа се случва нещо нередно. Съгласен съм. Първа стъпка. Стратегията на хартия добре изглежда. Кой ще бъде този евродепутат? Как ще стане, като нямате партия? Трябва да го видим. И нали затова казахме, че ние можем да работим с 3 партии, с 4 партии и 5. Те трябва да поемат ангажимент. Да ви го вкарат. Да го вкарат поне в листите. Не, да, точно така. Този депутат да бъде вкаран в партиите листите. Коза Ностра, те само собствени хора слагат в гражданските квоти са най-трудното нещо там. Може да се използват по-малки партии, такива, които са диалогични, или тук ще търсим хора, които вървят в тази посока. От ГЕРБ няма да искаш да вкарат депутат. Ами те няма да искат, да. От кой ще искаш? Не, и от ДПС няма да искат. Нали? Да. А от кой ще? Защо? И от ППДБ. Аз няма как да поискам от тях. Ясно, ще искаме, пак да опираме до Корнелия, Костадинов и ИТН. Не, може да е някоя малка. Защо? Когато съществуващите партии, аз не мога да кажа лошо. Пример, до момента, пример, мога да кажа похвални думи за Възраждане, за БСП в някои моменти, за ИТН. Че има в някои моменти са опозиция. Нали все пак не е така. И аз така правя и ми викат, ти недостатъчно добро казва за тях. Нали? Да. Аз през цялото време говоря за някакво обединение, какъв съм аз го говоря. Но и те вършат недостатъчно неща. Така. Или това, което е видно, фактите, недостатъчно. Не мога да намерят правилния механизъм, с който ние да спрем някои неща. Затова трябва, може би, още играчи да влязат или нещо, но в които да видим кой ще свърши работата. И тук вече трябва и гласоподавателите да гласуват доверие за евродепутат. Защо? Да има представител на народа, така да го кажем. Един, който да поеме като отговорност, да. Когато го поеме, и да имаме само едно нещо. Ние да му даваме от тук сигнали и той да не е да каже, аз договорих с другите партии. Договорих се, това нещо няма да го кажем. И това ще е първа стъпка, в която да преборим държавата, както ти казваш. Ещо само един депутат. Вкарайте трима. Примерно. Да. И един ден. Защо? Един е достатъчен. Да може да каже всичко, което трябва да се каже.
И тогава... Директната борба с злото не присъства в твоите планове, вашите планове на тройката. Как директната борба? Директната борба, ето. Това си е абсолютно... Марко, викаше народен съд, викаше... Така, това е директна борба, но тя винаги трябва да тръгне от някъде. Пак казвам. И да е официалната част. Точно така. Това е официалната част. Политическото крило. Докато правим едното, ние трябва да правим и другото. Защо? Ще видим. Кво е другото? Ами едното, докато създаваме кадри, да? Когато утре тези кадри кажат от тях някой, аз искам да съм във властта. Нали, Америка за България създава дипломати, примерно. Създава заместник министри. Политици, да, да кажа. Консултанти към заместник министри. Кирил Петков също е създаден от тях. Лорер е създаден от тях. Асен Василев, те са създадени 100% от тях. Когато ние създадем такива с българско мислене, да, а не примерно с западно, да, ние докато ги създаваме, трябва да има и борба с съществуващо в момента, за да можем по някакъв начин да има повече ред, законност, да се използват ресурсите на България поне на 10% по предназначение. Защото сега мога да кажа, че за 0% се използват за някакво предназначение. Да. 0%. Някои посоки 0%. 0%. Да. Образование, демография. Култура, да. 0%. Това е хубаво, че в вестник Красиво ветрино битката за България започна. В смисъл, това ще ме извиша, да, малко маргинално е там, по-провинциално е. В един момент някъде там в Северо-Източна България казват, битката за България започна, програмна статия от Ивелин Михайлов, в смисъл, ти, да, действаш както си трябва, по организация. Нали, така се правиха партии едно време. И аз се оставя с мен да питам кого ще изберете като листа, защото те хората си направиха листите вече в другите партии, казионните. По-внимателно трябва да помислим, защото нямаме толкова много, как да кажа, възможност да губим, за да не ни асоциират с другите. И време нямате. Да, но въпреки всичко можем да влезем в последния момент. Ще кажа нещо в община Ветрино с партия Величие, която направихме за изборите, хора, които сме против това да ни насадят перки, ветрогенераторни перки и да унищожат икономиката на целия район. Ние влязохме в последния момент. Колко човека вкарахте? Ми във Ветрино ние сме най-голямата политическа сила, с 40%. Партия Величие във Ветрино. Виж как звучи. Няма как, трябва да се организира. Успех ви желая. Хубаво е да се разбързате с имена. Същото нещо като идея го има Петър Клисаров, Пряка демокрация. Говоря си с него и също смятам, че е човек, който има с какво да се допренесе. Като казвам с какво да се допренесе, аз не искам да съм ръководител, отново казвам. Трябва в началото някой да изработи, да задвижи някаква машина. Ръководител е винаги този, който най-много допринася, най-готов време да отдели, готов е да поеме ангажименти. И... Но пък кой е готов да отиде в Брюксел? Освен това, аз няколко пъти се опитам да се пробутам тук на майтап. Трябва ви журналист. Реално трябва някой, който говори, който там успява да задава въпроси и да разкаже цветно от там какви са врътките, каква да лаверате и каква е политика да закривите краставици и колко работа ни върши тя. Кратки включвания на Европейския парламент. Това европейските парламентаристи, българските, не го правят. Слабаков се обажда, да, Джамбазки се обажда, нали, приятели, в момента казвам мои, но другите. Колко пъти Илхан Кючук е казал нещо там за либералите? Какво смятат да правят либералите в този аджеба парламент, нали? Или Елена работи също добре, с нея сме работили. Но всички други, ще ми цитирате ли имена? Аз помня само тия, които са ми познати. Слабаков, Джамбазки, Елена Йончева, Сергей Стришев, не съм го чувал. Тя даже преди не беше ли заместник, сегашния заместник премиер? Гадже на премиера беше. Скънишев беше. Не, сегашният заместник премиер от ГЕРБ, която трябваше да стане премиер. Габриел? Габриела, да. Габриел. Тя не беше ли евродепутат също? Беше, да. Тя беше комисар, да, даже. И пак не сме я чували. Да. Новините, като влезе, чуваш нещо, но някой да се изкаже, да изговори аджеба политиката за кривите краставици или чесалата за кравите, каква работа върша тук за нашите дечици? Ето, давам пример с тези, които са ветрогенератори, които те правят, идват тук, не действат като западна компания, която на база съгласие, на база обяснение навлиза, а те си наемат мутринска групировка, която да им реши проблемите. По земя всичко е законно, край. И от тук нататък нашите евродепутати нищо не правят. Да. Никой не дойде да говори с нас. Ами никой... Такива избираме. Ние избираме един кюб хора, 10 човека от ГЕРБ, защото ГЕРБ ни е казал така.
Ако сега тук в това мазе някой каже на един гербаджийски депутат името Емил, беше забъркан с някакви кораби. Аз на Андрей Ковачев мога да се сетя, нали? Той горе в свестия ми излежда човека. И друг аз не мога да се сетя от десетината гербаджи. От ДПС също не мога. Ето сеща за Елена. Абе, пратете проминентни хора и после ги търсете. Бе, какво става? Какво става? Проминентни означава известни. За да мога да му кажеш, както на мен ми пишете всеки ден. Какво става с това? Он ден отидам до банкомат, пак банкоматът не ми дава стотинките. И хората там са пред банкомата тълпа. Обикаляш цяла София, за да си извеш кеш. И те викат, направете нещо, господин Кърбовски. Аз да направя. Ми идете, вие съберете се, фърлете два камъка срещу тия банки накрая, или поне застанете и на стълбите малко да разберат, че имате съпротива и това е. А аз да направя колко за банките, за ТЕЦ, за още какво да направя. Ето тук само ще кажа нещо. От някъде 2009-2010 година в България се знае, че нов лиценз за банка няма да се издаде. Да. От тогава банките действат също като башибозук. Абсолютно. Поради тази причина всичките тези неща, да кажем, в един момент при енергетиката, защо трябва да унищожим половината българска територия, да, с солари и ветрогенератори, да, когато можем с 0,1% да си решим целият енергиен процент, а останалата територия... Говори заяца. Да, да, да остане... Има нещо друго. Като говорим за територия, банките, аз виждам как в момента отнемат територия. Минава по едно простичко кръстовище, като Гурко и Раковска. От тук е уникалето, тук е почтска, от тук е ОББ. Тук е заведение, защото е градинка, още са дигнали сграда. И това сега се ремонтира, и това сега се създават центрове, големи банкови. Защо? Защото ние ги, те се преядоха тия. И те сега правят центрове и работят толкова лошо, и толкова са дигнали таксите. И всеки вика, Кърбовски, ти направи нещо. Малко ли правиме? Говориме, скачаме, съпротивлявай се. Ако не излезете от къщата си, няма какво да се промени. Но това ми направи все триъгъла в централната улица, огромни банки, не става дума за клонове, нали? А вече те едното се ремонтират, пет етажа, другото такова, огромни реклами. Три банки на едно кръстовище. Друго няма. Ресторантите отстъпват вече, разбираш. Любимата идея на българите, отидат на ресторант, явно само любимата им идея да живеят в банката, защото дължат пари или защото там се живее по-добре. Благодаря ти за това гостуване. Ако има нещо, което не съм те питал по отношение на вашата организация, ми стана горе-долу ясно. Аз ви наричам тройката. Не знам защо така, защото сте някаква тройца там. Много сте разнородни. Да не ви да се появят пък след време търкания. Освен това, основната болест на нашата съпротива е вождизма. Просто непрекъснато или тънко обидност, или просто аз съм най-важния, аз съм той. Ми вождизма е големия проблем в момента в позицията. Като почнем от Корнелия вожда, Румен Петков вожда, Косодинов вожда и Слави Трифонов най-вожда на вождовете. Разбираш? Не, а ти през тия 4 човека да се обединят да имат 80 човека в парламента или да излязат заедно на една евролист? Не само в парламента. Те могат да свършат много неща по институциите навсякъде, като депутати, като хора, които са представители на властта. Mm-hmm. Могат наистина да разбутат кошера. Но ако се координират и работят... Точно заедно. Така. Нали? Точно така. А не всеки за себе си да каже, изберете мен, иначе няма да стана. Те се и нападат, те се дъвчат, те се захапат за крачолите, разбираш, това е. Но и всеки един от тях, като поговори така лично, отделно, дори разговор, заядлив като моя, до някъде, виждаш, че са свестни. Но не, Корнелия на Румен Петков няма да стъпи. Левицата, Корнелия президента, това е грамотечна буря, разбираш. При положение, че искаме да ги махне този модел, вече 10 години не може да се махне. 15 години не може да се махне, какво ви става? Та, твоите 3 минути за публиката... Явно ще играят на изборите, явно не е партия, но искат да имат представите в парламента. Явно се подготвят и за някакви избори и по-нататък. Ще искате в нашия парламент, сигурно ще искате и оттам някой да... Навсякъде да трябва да може да присъстват български, нали, хора, които да защитят български интерес. Но тези хора трябва да са родени в България. Сега защо го казвам? Да са допринесли в България. Как ще гарантират тия хора, че ще ги обучи, те ще защитят български интерес? Ами... Винаги има едно нещо, което трябва да гледаш, да проследиш пътя на парите. Откъде му идва пътя на парите на човека? Mm-hmm. Когато пътя на... тебе го говорят да се... Разбира се, на всеки един човек може да му се проследи пътя на парите. Да. Аз давам един пример и с мен. Mm-hmm. Не мога да взема исторически парк и да отида в Дубай, не мога да отида някъде другаде. Mm-hmm. Това нещо завинаги остава в България. Yeah. Или
Пътя на парите е откъде този човек си изкарва парите. Mm-hmm. Можем да го видим. Децата му къде учат? В чужбина или в България? Mm-hmm. По какъв начин той допринася всеки ден? Това съм го казвал на много политици и ги питам. Добре, бе, какво ти пречи днес да направиш нещо за България? Това казано. По делата ще ги познаете. А ние виждаме делата им са направо дяволски. Кво има повече да познаваме? Сменяйте ги. Затова всяка алтернатива, с това започнах и с това завършвам, всяка алтернатива политическа, аз искам да й се дава възможност да се изговори. Може да не ви е симпатичен Марков, може Дачко да се шегува с него. Обаче хората, ти знаеш как започнаха да му вярват. И не знам, смятам, че имам аз и аз някакъв малък принос. Да не ги подведеме с вас, разбираш. Не бих искал да казвам, тия са нови, тия са интересни за хора, които ще правят същото. Отразенят се гушните с Бойко. Разбираш? Защото Кирил и Асен, като ви дойдоха, никой не мисля, че се гушнат с Асен, с Бойко. Нали? Малко... То вече не знаеш къде ще ти дойде предателството. Който се изкачи по стълбицата на Смирински, той веднага става предател. Веднага. Тук, между другото, да ти кажа, имам един приятел, с който бяхме дори на обед и аз му казах, че Киро и Асен се гушнат с Бойко. Ти предрече. Пак следваме пътя на парите. Нямам гадателски способности. Да. Но пътя на парите, те обслужват един и същи интерес. Mm-hmm. Когато обслужват един и същи интерес, те нямат думата. Mm-hmm. Те просто са актьори в сцена, където режисьора определя. Или ние имаме нужда от нови режисьори, а не от нови актьори. Това е хората, които трябва да го разберат. Много добре го каза Иврид Михайлов. Нови режисьори, не нови актьори. Пред кулисите, нали? Пред завесата. Добре, последно, кажи ми какво иска. Ако иска един човек да се свържи с вас и иска подкрепа да й учи нещо или да става шофьор, или да става нещо, каквото там. Нали ще ги правите развойна дейност, ще ги обучавате. Да става агроном. Как се прави? Идва да учи при вас и ходи при... Правиме в момента, и това винаги никога не сме спирали да го правим, mm-hmm. просто ще разширим малко дейността. В началото защо не сме разширили? Защото е необходимо да сме сигурни, че това, което правим, работи добре. Защото ако направим някакъв проблем в голям мащаб, тогава ще има нещо, което хората ще пострадат. Ако направим малък експеримент... А сега ще обучавате хора? Ние да, отдавна обучаваме хора. Ако аз искам да се обучавам на агрономството при вас, къде е хора? Къде дойде? Обаждаш ми се и аз те пращам първо в развойния център. Отиваш, виждаш и оттам казваш, това ме интересува в тази посока. Работим с много хора в цялата страна. Между другото, ние вече сме мрежа, която е национална и знаем дали можеш нещо в България. Също работим с много българи в чужбина, които същото нещо казват. Ние искаме да обучим хора от България, само ги пратете при нас. Добре, успех ви желая. Измислете си име, защото просто национална мрежа нищо не значи. Разбираш? Измислете си го името. До една седмица предстои. Да. Мрежа, в която да се опитаме да направим байпас на гнилата държава. Която е една орта на кръвносен съд, не захранва сърцето, той трябва да е заобиколен. Нали това правите? Да. Да. Хубава метафора. Благодаря ти много. Бъди здрав и поздрави полковник. Полковника е много голям. Специално. Да. Той да не вземе да стане чувствителен нещо. Така му кажи. Железен. Да, защото според мен негов вождизма мога да го фане също. Той също трябва да си направи негова си организация, малко хора, с които. До сега съм го виждал само сам. Нали? Разбираш. Всеки се учи, нали? Това трябва да мини време, иначе да. Няма да стане. Хората се надяват, че полковник има тайна организация, която ще прави всичко. Осъзнаваш. Да, не се шибва.